Здравейте! Сега ще ви кажа как да импровизирате, когато приятелите ви не ги интересуват, че кухнята ви не е довършена, хладилника ви е празен и казват: идваме, гладни сме. Първото нещо, което правим е салата. Тук съм си приготвил продуктите. Няма да ви показвам колко съм сръчен с ножа, че през годините няколко пъти съм си сменял отпечатъците на левия палец и левия показалец. Приготвили сме салата, репички, които слагаме вътре. Забравих да сложа престилката. Нали ще се правя на шеф-готвач. Така. Да. Репички, лук и който обича може да добавя нар. И най-важната част към салатата е дресинга, който приготвяме от малко сол, малко оцет, може да добавите лимон и една специална съставка, която е балсамова редукция от тракийски трюфел, която е с бял трюфел. Разбъркваме това, за да се разтвори солта. След това добавяме зехтин. Така, и следващата специална съставка, която е маслиново масло с бял трюфел на тракийски трюфел. Няколко пръсквания. Вече разбиваме. Разбъркваме добре. Докато стане хомогенна сместа. Така трябва да се получи това. Разбъркваме с ръка. Това. И така салатата ни е готова. Естествено, една зелена салата, толкова вкусна, не може да мине без домашна ракийка. В случая това е ракията на дядо Спас. Наливаме. Здраве баща ми, да си жив и здрав. Някои могат да карат само на салата и ракия, но моите приятели не са от тези хора. Затова трябва да им предложа още нещо. Много бърз вариант е да се намажат брускети с разнообразните продукти на тракийски трюфел. Тук съм приготвил няколко от тях. Освен брускетите с продуктите на тракийски трюфели, съм им приготвил едно много гурме ястие, което е яйца на очи с трюфел. Но тъй като не разполагам със свеж трюфел, ще използвам продукта на тракийски трюфел, трюфел на слайс
с черен летен трюфел. Тук съм си приготвил измити яйца. Ако нямате яйца в хладилника, е хубаво да имате комшия с кокошки. Благодаря ти, Наско. Така. Включваме това, слагаме си мазнина в случая ползваме олио от гроздови семки. И чупим яйцата. Така, добавяме малко сол. Така, малко черен пепер. И затваряме. Когато яйцата са почти готови, добавяме трюфела. И така захлупваме и изчакваме да се изготвят. Набързо приготвени ястия за неочаквани гости. Ако вие желаете да се запознаете по-близо с продуктите на тракийски трюфел и да ги опитате, заповядайте на Пловдивския панаир от 17 до 21 февруари.